много малка, не помня да съм имала някакви велики творби, като съм била малка и някой много-много да ме е превъзнасял. Малко повече като пораснах, започнах да правя такива модели, да рисувам рокли и така нататък, на които дядо ми много се възхищаваше. И така, моите родители са ме отгледали, винаги са ме подкрепали и поддържали, но никога не са ме така превъзнасяли. Уау, колко си добра, занимавай се с това. По-скоро искаха нещо по-прагматично да правя. Да рисувам от малка, така или иначе си рисувам от малка. Аз много избухвам с цветовете, въобще не знам защо го правя. Понякога ми се получава, друг път неестествено, но много си говоря с тях и много... може би това е някакъв тип арт-терапия, такава авто-арт-терапия. Предполагам, че е това. И в комбинирането на различните цветове, всъщност... Дори композицията на картината може да се промени и по някакъв начин коригира и допълни от самите цветове. Истината е, че аз въобще не знам как се прави всъщност. И това е наистина жив експеримент, докато не стане. В много от нещата си, всъщност при повечето картини, под всяка картина има много други картини. Или ако композицията и идеята е една, тя цветово се променя страшно много пъти. Ако бях на компютър, щеше ми е много лесно да сменям цветовете, но го правя с бои, хабя страшно бои, докато не стане, просто защото не знам как всъщност би станало от първия път, не го знам. Друг път, естествено, от първия път се получава. И така играя си, експериментирам си и дори резултата не ми е толкова важен в крайна сметка, а колкото целият процес на правене, на смесване, на проба, на грешка. Отдалечавам се, наблюдавам, не ми харесва, пак се връщам, после пак много ми харесва, после пак не ми харесва. И така, тази картина се казва Ревност, но тя въобще не беше мислена да е такава. И до ден днешен не знам кои са тия хора, мъж, жена и някаква друга жена. И тя се появи като просто полагах различни цветове и самите цветове след това се организираха във форми, които аз просто очертах. Всичко, което се случи само и аз просто го очертах. И се получи картината Ревност. В процеса на рисуване... За мен това, което е важно да се случи, и ако не се случи, общо взето въобще няма смисъл да рисувам, е да като глава лук, да обеля неща, които са полепнали от мен като очаквания, като моите роли на копирайтърката, майката, еди коя си. Нали, те са едни такива слоеве, които полепват по човек. И нали се отъждествяваш с тях много често. А когато рисувам то не е съзнателно да се опитвам да спра мисълта си, напротив. По-скоро оставям... Целта е да стигна много дълбоко вътре, като просто оставя всичко да се случва в мен, каквито мисли и притеснения и каквото там имам, то да се случва. И аз просто да не се хващам за него. И това става. Започвам да рисувам и в главата ми върви какво ли не, докато си рисувам или в пълна тишина, или с някаква музика, много различно от това пак. И оставям всички тия неща да се случват в главата ми, нали, без да ги хващам, без да се привързвам към тях. То се получава все едно кълбо прежда, което е яко намотано в мен. И аз без да полагам никакви конкретни усилия да разплета цялото това нещо, след 4 часа рисуване,
То се е разплело. Не съм разбрала как е станало. И затова много често нещата, които правя, започвам да рисувам. Много често не знам какво въобще започвам да рисувам. Или просто имам някакви цветове хващам или някакви форми започвам. И разбирам какво съм нарисувала понякога месеци след като съм нарисувала нещата. Защото тогава вече вътре в мен всичко се е наредило. Аз имам отговорите на някакви теми и въпроси, които тогава дори не съм знаела, че те са толкова важни и актуални за мен в този момент. Разбрала съм, че има картини, които са чисто терапевтични, както и стихотворения, да речем, и въобще всякакви произведения на изкуството, които са терапевтични. Автора сяда и започва да изкарва от душата си нещо много трудно, тежко, проблематично за него. Има други картини и други неща, които са процес. Те пак са терапия, но не защото нещо много лошо трябва да излезе от теб. И тогава, когато имаш тези два различни продукта, аз в момента така смятам, не знам след време как ще мисля по въпроса, картината, произведението, в което ти си оставил много мъка, страдания, тъга или нещо от сорта, аз нямам много такива, но все пак има някои неща, то не трябва да се продава, то не е за други хора. То не трябва да стои на чужда стена или да бъде четено от друг човек. То е мое. И върху такива картини много често рисувам отгоре пак и пак и пак и пак. Ако реша някаква картина да я представя, да се купи или да се хареса, тя много рядко е картината, която ми е послужила да се излекувам. Въпросът е кога темите в теб са много, много брутални и много крайни и кога И много лични, и когато те са по-екзистенциални и по-общо човешки, тогава бих предложила тези неща на хората, защото те много така лесно ще се разпознаят. Но нещо много лично мое, много рядко го показвам. Сякаш с времето започна да се появява нещо като мой стил. Аз дълго време не го виждах, това ми го напомни един мой приятел художник, защото, както казах, аз експериментирам и се хвърлям в неща, умишлено се хвърлям в неща, които не знам. Техники, теми. Много ми беше трудно абстракции да рисувам в началото, а това е което много искам и много ме влече да правя. И всъщност той за първи път видя, че с времето, с повечето ми неща, започва да се случва нещо, някакъв мой стил да излиза. И на мен ми трябваше време да го видя. Сега пак продължавам да експериментирам и да правя неща, които никога не съм правила преди. С наслояване, с текстури. Сега мажех с някаква кал, с гипс. Измислях си разни неща. Но пак е започнал да се образува някакъв... То не е стил, мисля, че не е стил, по-скоро някакво усещане, общо някакво настроение, което може би прави нещата ми разпознаваеми. Но честно казано, аз като видя всички неща, които съм правила, имам чувство, че са ги рисували различни хора. Защото аз съм била различен човек. Виждала съм неща, които съм рисувала преди години и много повече ме допадат от сегашните. Но пак много зависи точно в кой момент сядам и ги рисувам и какво има вътре в мен в случая. Какво ме вдъхновява, какво ме вълнува, какво ме притеснява. И да, различни стилове се прокрадват. По някой път се вдъхновявам от картини на други хора. И ползвам темите вътре в мен, чрез техни, ако открия някаква техника, която много ми харесва, по някакъв начин си я кръда и започвам да си дълбая. Аз не знам как се прави, нали, в повечето случаи. И то се получава, всъщност точно това не знаене как се прави,
адски много ми допада и мисля, че поне за мен е много ценно, защото нямам рамката, от която да се стремя да изляза. Аз съм си излязла така или иначе. Сега, например, страшно много ми се рисува. Не съм рисувала последните месеци. Вероятно, ще седна да направя нещо. Ръката ми е забравила, но пък той е като абстинентно такова желание. Все едно имам нужда сега трябва. И аз не знам какво ще излезе. Не знам какво имам да кажа с картината. Но все едно се натрупва някакво количество енергия на някаква тема. И вече вътре в работата и в експеримента и точно в това, че не знам как. И в цялото това случване просто съм много свободна и затова успява да излезе това, което има вътре. Общото между сцената и платното е това, че ти се изправяш пред поле, в което предстои да се случи нещо. И това нещо ще излезе от теб и в двата случая. И то дали ще бъде окей, дали ще носи смисъл на теб като актьор или художник и на публиката в двата случая, зависи от да, точно какво имаш вътре и какво и как ще го покажеш. Но аз по някой път се притеснявам като рисувам. То не знам думата притеснение ли е, но просто понякога ми е трудно. Работя. Минава време, аз работя, изморявам се. На сцената е по същия начин. Много изморително да си в такъв статус, нали, актьорски, не цивилен статус. Това отнема енергия. Рисуването е по същия начин. Отнема страшно, зарежда, но взима енергия. Интересното е, че аз като рисувам и не се храня, например, и може цял ден нищо да не ям. Не се сещам да ям, да пия, нищо не правя. По някой път с часове там оставам. И понякога до пълно изтощение. До малките часове на нощта, до абсолютно крайно изтощение. И съм забелязала, че различните хора имат различен пик на включване на креативността, на този флоу, нали, в момент, в който получаваш някаква искрица, нещо интересно излиза, идва или излиза, не знам това е думата. Този момент идва при мен, когато аз съм ужасно преуморена. Алма Матер всъщност какво направи с мен? Показаха ми, че да театралничиш на сцената не е окей, още по-малко е окей в живота. И това да бъдеш себе си и да бъдеш автентичен във възможно най-много ситуации е най-вярното, което можеш да направиш. Най-малкото, защото защото човека срещу теб се отваря също. Аз не мога да понасям, например, така наречените малки разговори, small talk, такива ни повърхностни неща. И това, че театъра ми помогна да живея с повече автентичност и да съм по-спокойна и органична, много често спонтанна, друг път глуповата, наивна, нали? Това все по-малко ме бърка всъщност, какво си мисли за мен. Ние живяхме в театъра, буквално живяхме. Той тогава се помещаваше в аулата, супер красивото място. Аз съм страшно благодарна. В продължение на 4 години живях в аулата на Софийския университет и адски много репетирахме най-различни неща и физически, актьорски упражнения, какво ли не. Това беше моя дом. И спомням си такъв момент, че нямах ток в квартирата си по едно време насред зима. И само спях, ставам и отивам в университета. И там носи четка за зъби, дори включително. В смисъл, там живяхме, непрекъснато сме били там. То си беше семейство. Да, беше си семейство с всичките му там семейни битови проблеми включително.
Дом. Това беше дом. Образованието ми дори не е толкова ключово в моя живот. Театъра всъщност е моето първо висше образование. Това той изцяло измести всичко друго. И покрай не, най-добрите ми приятели са от театъра. Васи е моя най-добър приятел. Тя е... все едно тя е нещо като мен, само че по-висока, с по-дълги крака. Много забавна, много ужасно добра. Супер интересна, супер умна, супер креативна. Аз казах ли, че е нещо като мен? Тук се похвалих. Та с нея сме супер тандем. Направихме си... всъщност една нейна мечта сбъднахме. Тя е интериорен дизайнер и искаше да има фирма. И направихме сега покрай локдауна. Направихме ЕОД, казва се Вход В. И се занимаваме с решаването на всякакви нерешими креативни въпроси през интериорен дизайн, реклама, крафт, всякакъв тип творчество. Имаме много интересна работа. Не ни остава много-много време да се занимаваме. Общо взето бачкаме, всяка се прибира от нейната си работа вечер. Готвим си на децата, гледаме си децата, при което след като ги приспим, отваряме компютрите и се почва да се бачка до нощите. Уикенди и така. В смисъл, иска си работа. С нея правим, винаги правим много интересни и много креативни неща. И те се получават супер яко. Сега живея на... живея на планетата Земя, живея все още. Ами не, аз съм много земна. Аз си живея на планетата с всичките и апокалипсиси, всичките и проблеми. И много, аз съм много земна натура. Въобще не съм тип въздухар. Макар че сега някой, ако го гледа, това може да спори с мен. Но всъщност въобще не съм въздухар. Много съм аналитична, прагматична. Имам много земна енергия. Много бачкам. Много съм отговорна. И това, което, нали, по повод земята и дома, това, което разбрах с времето, е, че не е задължително дори толкова много да се пътува, да се ходи, да се инициират неща, да се правят неща, да се срещаш с хора и с ситуации, защото всъщност земята се върти под краката ти. И във всеки момент, в който си готов, животът те среща с който трябва, с каквото трябва, без ти въобще да мърдаш така или иначе. А по повод пътуването, друго нещо разбрах, че ако пътуваш и се местиш въобще, за да избягаш от нещо, ти никога не можеш да го направиш, защото си винаги с една и съща глава, където и да отидеш. И това просто не работи. Аз никога не съм искала да бягам от каквото и да било, но когато съм се замислила за евентуално тръгване в чужбина, някакъв по-друг живот, някъде на запад, никога това не ми се струвало някаква гениална идея. Просто знам, че аз с тази глава ще отида там и с тези ръце и с тези възможности. Да, в малко по-различен контекст, но аз ако не мога да постигна нещата, които се стремя тук, където баба ми, дето казваше, камъка си тежи на мястото. Ако не мога да ги постигна тук, там ли ще ги постигна? Нали? Това малко ме е замисляло. Всъщност тук съм много щастлива, много обичам София. В първия момент, в който дойдох да живея като студентка, се влюбих в този град и ми се струваше толкова уютен и красив. Имах чувство, че има килим и че има някакъв похлупак. То си има похлупак, нали, смок. Но беше много уютно, като някакъв дом. И много обичам София, да. Много ми е готино тук да живея. Индия е една от най-интересните дестинации, които съм посещавала. Не знам дали ми е любима, но да, по някакъв начин ми е любима, просто защото е невероятно място. Място, където всичките ти сетива са толкова силно провокирани,
шум, песни, танци, супер силно е всичко, кучета, прасета, клаксони, миризми, може да си представиш, цветове, общо взето всичко гръмва. В един момент, стреса на сетивата е толкова силен и аз подозирам, не съм сигурна, че е така, но подозирам, че това много помага, когато някой от Запад отиде в Индия, да успее да влезе вътре в себе си. Нали, това е популярна духовна дестинация. Аз и по такива причини ходя там. И според мен този блокаж и този шок на сетивата те кара да се прибереш вътре и да видиш там какви чудеса се случват. Изключително място. Дали то влияе в картините ми, нямам никаква представа дали ми влияе, но определено влияе на мен. Аз харча парите си за пътешествия и за картини. Това е последната, която купих на моя любим приятел, художника Николай Димчевски, Ника. Е артистичният му псевдоним. Имам още 4 негови неща. Тя се казва Ловец на вода. И в момента аз се видях, когато я рисуваше, тя не беше съвсем готова. И му казах: Николай, тази картина е за мен, запази ми я, като е готова. И така, аз я познах в секундата, в която я видях. Има някаква изключителна енергия в тази картина. Наживо е ненормално яка. И така, за мен е изключителна вселена, супер дълбока и красива. И той някак си, този човек е... Все едно е намерил това, което винаги е търсил. Или пък има някаква грижа в него, като нещо, за което сега... Нещо толкова нежно, за което сега ще се погрижи. Кой го беше казал? Ренуар, примерно, не мога да се сетя. Че да купиш картина от художник е единствения начин, по който ти реално показваш, че цениш творчеството му. Нали, а не само, о, колко са ти хубави нещата, прекрасни са, ти си толкова талантлив, чудесни неща, а много от художниците с това живеят. Те са толкова добри, защото те това правят по цял ден, това работят. И когато само им кажем браво, на тях им е много трудно да продължат да го правят. И аз смятам, че това е начин, по който първо аз си давам радост с картината, която съм буквално обикнала, аз се влюбвам в техните неща. И второ, че да, аз засвидетелствам реално признанието си към техния талант. И мисля, че така трябва да се мисли за творците в всякакъв вид изкуство. Да се купува докато са живи, нали? В социалната изолация, тя всъщност много добре ми се отрази. В началото свърших ужасно много работа, толкова колкото може би за 2 години работа иначе щях да свърша. Последователно, концентрирано, вдъхновено, страшно много рисувах, страшно много работех. Направихме с моята приятелка фирма, направихме сайт, направихме хиляди неща. Сина ми покрай мен и той беше много продуктивен с едни огромни лего сетове, едни кооперации, къщи, кораби. Въобще беше много, много продуктивно време. А пък не ми липсваше особено това да се виждам с хора, защото си се виждах с най-близката си приятелка, с нея поддържахме контакт единствено и с родителите си. Това са ми най-любимите хора. Доколкото бях с тях, бях супер щастлива. А сега се пазя, но все пак се виждам с хора, излизам понякога, не прекалявам, но... Всъщност това е първия път, в който реших да подготвя една изложба. Тя след това тотално се смени, но исках да направя една по-голяма изложба с много големи платна и да изследвам темата за дома в много широк смисъл. Щеше да се казва изложбата Домове. Аз я запазвам като идея, може някой ден да я осъществя.
И в тази тема домове се опитвах да изследвам свободата. Какво е свободата, докато си затворен? И тя къде? Къде е? Вън ли е, вътре ли е? Какво прави тази свобода? Как се трансформира? Има ли я, няма ли я? Издиша ли, не издиша ли? И аз мисля, че до голяма степен успях да си я запазя. И всъщност творчеството ми дава много пространство и много свобода, особено в такъв момент. Беше ми адски приятно да бъда затворена вкъщи всъщност. Супер ми беше приятно. Толкова е способно такова нещо да те центрира и да те успокои и да видиш кое какво е. Да, това е което се случи. Мисля, че не се случи само при мен. Тази картина рисувах по време на карантината и интересното в случая какво беше, че месец по-късно, след като я нарисувах, се оказа, че съм бременна. И след това изгубих бебенцето си, както се случва всъщност на много жени. Но нещо в мен явно е усетило това и се превърна в тази картина двама хора с обща енергия на сърцата им. Това са лодки. Тя е правена пак по време сега на карантината, когато бях на село. Направих от една плевня, стара плевня, си направих ателие и ползвах спомените ми февруари, когато се върнах от Индия и си експериментирах с текстури, с някаква кал, нещо беше готино. Това пак е супер експериментално, не знам откъде се появи, то се нарича сянка, някаква комбинация между абстрактно и някакво вглеждане пак в себе си. Не знам какво е. Тази е така наречената гъвкава жена, защото по едно време си мислех, че съм много гъвкава и адаптивна. После се оказа, че не съм точно такава или поне не във всеки един момент. Това бяха две кокошки, пак ги рисувах на село, а това са документи от един скрин на дядо ми. Някакви селски документи за ниви, такива ни. Направих една серия от много къщи, кокошки и разни такива селски теми, уютни. Това е човек, който се моли и пак се опитвам по-абстрактно и по... Аз не харесвам реализма в изкуството. Възхищавам се на хората, които го могат и които въобще ги влече да го работят. Но на мен не ми е въобще интересно да съм реалист в изкуството. Защо въобще да съм реалист в изкуството? Какво интересно въобще, какво ми носи? Тази пак тогава я рисувах. Тя се казва «Грижи се за птиците си». Тук изследвах темата за свободата и за моите си птици, за всичко в мен, което иска да излезе, да избяга, да се освободи. И в същото време има някакво смирение. Смирение и грижа и внимание към темата за свободата. Тя ми е доста важна всъщност. Аз сега пак разбрах наскоро, че много трудно общувам с хора, в които няма никакво изкуство. Аз въобще не мога да общувам с такива хора. Или така си мисля, де. Но защо е важно ми? Защото изкуството е алтернативата на всичко, преходно и всичко материално и на всичко скучно и на всичко обикновено и там има фантазия, има толкова много пространство и толкова много свобода и толкова много красота и посоки. Без изкуство не трябва да се живее.